един мой колега, който... който обаче... така, аз мисля, че в началото, когато са били още млади с брат му, много са ги бъркали, защото те имат много общи неща. Той има брат. Ангелови ли е фамилията? Не, не име фамилията Ангелови. Имат А. Така, ще ви ги представя след малко. Театърът като терапия. Връзката с брат му. Дами и господа, прекрасният Веселин Ранков. Един от почетните актьори сте тук в театъра на армията. Какво е за вас да сте на сцената? Като казахте на сцената, ще си махна маската, макар че в театъра всички ходим с маски, докато се качим на сцената, защото там вече ние започваме да се пазим по един по-особен начин, макар че по този начин сме на първа линия, уважаеми зрители. Какво е терапията за мен в смисъла на театър? Спомням си какво се случи преди една седмица, в понеделник и вторник, тъй като не се занимавам с нищо в момента, нямам ангажименти и към театъра, и към, освен в един сериал, в една телевизия. Понеделника и вторник, тъй като няма какво да правя, аз лежах в леглото някъде до 4:30. Това е като все едно, че съм един спортист, на когото са му казали да спре да спортува, за да се почини известно време. Всеки един от зрителите идва тук като воайори, за да погледнат нещо, което е в една... през една голяма лупа, каквато е този отвор на сцената, за да видят някаква история, в която те като че ли успяват да се нагласят, да влязат вътре в цялото действие и да кажат да, също като. От тук идва голямата терапия за тях, защото се оказва, че твърде много от нещата, които им се случват някъде и са били обект на внимание от някои автори и изпълнители и творци. А в същото време, това за актьорите пък е колкото са по-органични. Те се чувстват щастливи именно поради тази причина, че доставят това удоволствие на преживяване на уважаемата публика. На какво се дължи една силна братска връзка? Не знам сигурно на това, че сме брати. Аз исках да ставам хирург. Да. Имах възможности да стане това... като ме приеха, но в един момент просто реших, че трябва да бъда с него, за да бъдем заедно в живота. И за съжаление, тази цялата надпревара с времето, не успяхме да направим много неща заедно. Но тези, които ги направихме, изпитахме наистина така едно усещане за близост. Когато бяхме асистенти на професор Сейкова, аз винаги бях отляво, той беше отдясно и когато тръгнахме да обясняваме на студентите, ние като че ли вървяхме по един и същи начин, с едни и същи думички. Тоест, там равновесието между нас е много силно, което ни прави братя и което ни прави съмишленици, в каквото и да се захванем. Като си седнете на маса, за какво си говорите? Това е малко въпрос, на който аз не мога да отговоря. Тъй като той влизаше в флота, така? Пък аз влизах в четвърти клас. Да. Разликата не е толкова голяма, че ние не можехме да имаме общи спомени. Общите спомени са свързани единствено и само с покровителството на големия батко. Големия батко винаги може да строява малкият. Не, никога. Не сте били така. Твърде голяма е разликата. Той имаше други проблеми. Аз имах по-съществени за мен с домашните. Пък той се занимаваше с морето, с момичета, с неща, които аз не разбирах тогава. Кое е най-важното за вас в живота? Децата ми. Обичам децата си и се опитвам да им помагам по някакъв определен начин. Преди малко се сетих за един от така големите актьори на нашия театър, батя Асен Кисимов. И когато бях на 30 и няколко години и вече имах малко деца, част от тях, той каза, хей, Весе, ти вървиш по моите пътеки, бе. Викам, да, добре, прекрасно. И той каза, искаш ли да знаеш кога ще станеш голям артист? Аз викам, да, кога? Той каза, бе, знаеш ли, като излезеш на сцената и всичките ти колеги да ги почувстваш като твои деца, ти да си като баща. Викам, батя Асен, Васил Михайлов, Емилия Радева, как ще им бъда баща? Това е просто невъзможно. Той каза, не бе, ти имаш деца. Как можеш да ги разделиш? Кое да обичаш повече, кое по-малко. Всички ти го обичаш по-равно. Вече като излезете навънка, може и да се скарате.
Но тук на сцената трябва да обичаш колегите си. Да свързвам двата въпроса в един общ отговор. Най-същественото за мен е да обичам децата си и когато изляза на сцената, да обичам колегите си, с които правим театъра, което всъщност е моята голяма любов. И аз сякаш се замисля за тия последните думи на Веселин Ранков. И аз съм голем артист. Аз съм голям артист. Не, наистина. Кое ти усещаш колегите си като деца ли? Не като деца, обичам ги еднакво. Ми да. Ей, сега разбрах. Аз съм голям артист. Намери какво да разбереш цялото интервю. Имаш много хляб да ядеш. Да. Между другото, Дарко, той и ти си така като него смисъл. И твой брат е актьор. Заедно дори имате общи изяви, както и те. Само двамата. Разликата ни е, не е 4, там 5 разликата не е чак толкова голяма. И не знам, това вероятно тази връзка такава, когато роднинската връзка и в професията сигурно помага. В случаите, когато отношението са добри, защото в сериала Братя виждаме, че отношенията между братята... Да ти призная, в моя случай помага много, защото пък връзката между мен и Додо, Деян, е такава, че ние сме изключително честни до болезненост понякога, откровени в мненията си, но пък е хубаво това, защото винаги имаш едни честни очи, които те гледат отдолу и ти дават... някакви така финни настройки, за да подобриш по някакъв начин изпълненията си и качествата си като актьор. Явно и в техния случай е така. Това колко е добре все пак да вярваш на това, което е в сърцето ти, защото брат ми, преди да започне да играе волейбол, и опитваше доста други спортове и то не е лошо. Лека атлетика, висок скок, тенис на корт, също му се отдаваше. И той после е казвал, абе не исках волейбол, защото баща ми, майка ми, брат ми, сега пък и аз. Слава Богу, че той остана във волейбола, а аз не останах там. Да, слава Богу, че не си останал там, защото той глас да звучи по всичките сцени си е, щеше да си само на терени, иначе не, че е лошо, но... Абе, виж какво, може, може носиш, той е така, талант, ластиво, егоистично да кажеш, добре бе, ще играеш волейбол до 34-5. После другото се занимаваш. Опасното е в тези случаи, когато, примерно, родителите ти са с твоята професия и братя също, че се правят сравнения. Аз не знам дали при вас им... това е неприятното. Абе, той е много добър актьор, но брат му е по-добър. Така че, вероятно, това трябва да се преодолее. Никол, защо си мислиш, че не е искала въобще ни брат, ни сестра? О, не стига, че всичките амбиции бяха върху мен, пък ако трябваше и с брат или сестра да се конкурирам, вече ще съм загинала отдавна, добре, че нямам брат или сестра. Но все пак си мисля, че ако бях в позицията на Веско Ранков, аз лично за сигурност щях да стана хирург, но и си мисля, че някакси е по-градивно двама толкова близки човека по-скоро да се разделят в две области. Пък не става ли конкуренцията така да носи напрежение в отношенията и така нататък? Не. Заповядай на 27-я сега в сряда да видиш Войчо Ваню, да видиш какво правиме с братленци. Айде. Да видиш как се... Той, смисъл, то утре там не е състезание. Между другото, утре. А то и Сия Савинова като гледа и тя и дойде и казва, вика, сега исках да видя кой е по-добър, кой е по-добър. И виждам, вика, как вие двамата толкова хубаво си подавате топката. Как един я натиска себе си, за да може другия да излезе, после пък това му връща и така ста. Страшен тенис правиме. Дарко там, ще дойде да гледам и ще кажа кой е по-добрия. А Крити ще си и записва, да знаеш. Ще видиш, че един ще е по-добър. Плюс аз без да гледам, знам, че Деян е по-добър, но ще го гледам и аз. Аз съм голям артист, а той е по-добър. А той е по-голям. Антинио, да питаме зрителите. Да видим какво са споделили нашите зрители. Явор Нейчев пише, всяка една история е била добра, имайки предвид, че винаги сме били като куче и котка, обичам те сестра ми. О, обяснение в любов на сестричката по телевизията, много приятно. Сестра ми беше на пет и изпра дрехите на цялото семейство в туалетната, защото си мислеше, че така помага на мама. Бати бие цяло село, аз бия бати. Ето това е една полза от батитата, така да се каже. Я да погледнем, интересно ли ви е на вас да видим как гласуват, кое е по-готино, брат или сестра? Е, продължава да е 51%. Значи 636 човека са гласували, че е по-готино да имаш брат вместо сестра. А трябва да видим и какви, дали са повече мъже или жени гласували за брат. Ама не, общо взето е 50-50, в смисъл 51%. Момиченцата може да мечтаят да имат брат, който да ги пази.
примерно. Или брат, който да има готини приятели. Иван гледа това нещо. Само това гледа Иван. Айде да излезем от кухнята на Анди и взаимоотношенията ви. Пък Иван, пък ти, пък то он е, защото в студиото след рекламата влиза Ася, не влиза сама, влиза с много мечки. Ама много мечки. Защо ще ни кажеш?